Дами и господа, в днешният епизод на GTA ще тунингуваме поредната зверщина в тази игра. Дали новата суперкола в тази игра си заслужава астрономическата цена? Останете с мен и ще разберем. А между другото, ако все още не сте го направили, плеснете лайк бутона и разцепете го. Искам този епизод да събере 999 харесвания. И продължаваме с камазиите. О, не! Айде! Отърваме кони от реката. Чакайте малко, Rockstar. Искате да ми кажете, че тази кола няма гигантски пейки, които може да сложим на багажника? Та, нека не обръщам внимание на тази кола и представете ли си какво е станало тук, ако в тази туалет не е имало човек. Определено е имало нещо далеч от хубав ден. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Dextop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техният сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Днес отново сме тук в офиснята. Предполагам вече се сещате защо от тъмнела на това видео. И ако си отворя телефонето, ето тук, което не мога да направя когато съм седнал, благодаря ти GTA. Ако дойдем ето тук и си отворя телефона, е така със силно положение, направим жлюп, може да цъкнем на Legendary Motorsports и тук имаме нова супер кола. Точно така Rockstar отново ни изненада с поредната супер кола, която струва милиони. Вижте тези цени, почти 2 милиона и 400 хиляди за кола. Това наистина са много пари за каквато и да е кола в GTA, освен ако това не е най-бързата кола, но предстои да разберем. С това нека си изберем цвят, смятам да я поръчам в... В какъв цял да я поръчам? Нека опитаме жълто. Те ще я поръчаме в жълто. И ето тук в тази гаражня, третата гаражня. И това са 2 милиона и 400 хиляди, майко мила. Та доколкото разбрах, тази кола е специална, защото има много подобрения по себе си. Та доколкото разбрах, само визуалния и тунинг се състои от нови 22 опции. Това е бая. И се надявам тази кола да се изтрива парите, защото иначе ще пръдна. Та колата тук ще бе доставена, сега ще отидем до гаража, за да видим за какво става въпрос. Дано да се струва. Ето я, точно срещу нас, това е тя, нали? Да, това е тя. Това всъщност супер много прилича на една кола, именно Jaguar XC75. Ако сте гледали филмът Spectre, това е колата, с която Дейв Батиста преследваше Джеймс Бонд по улицата на Рим. Джаните между другото са различни и изглеждат много яко. Та, отзад как изглежда? О, отзад ми напомня на McLaren P1. Просто самия заден прозорец с тези вентилации тук и самия централен науспух и дифузиор даже. Това прилича доста на McLaren P1. Но нека скачим да чуем как звучи. Това май е нов звук. Интересно. О, имаме и нов интериор. Всъщност, нов интериор ли е това? Мисля, че този интериор съществува при една друга кола, но да, нека кажем, че е малко по-променен. Вече се намираме пред гаража и нека да покараме малко това нещо, за да видим как се представя то във фабрична форма, естествено. После ще отидем и ще направим всички нужни подобрения по него. Та, нека видим как ускорява. Ускорява доста бавно за тези пари. Това не съм сигурен, че ще е една от най-бързите коли в играта, но пък поне изглежда интересно. Другото нещо, което ми направи впечатление, е самия звук на тази кола. Звукът на тази кола наистина е много интересен. Това звучи като напомпан Deus Max с невероятен бакфар. Имам чувство, че в Ауспуха има турбички за пуканки и всеки път, когато отпуснем гъста, те започват да пукат от всички тази топлина, която излиза от там. Мога да кажа, че звукът ме впечатли, но сега, нека отидем в Los Santos Customs и да видим какво може да направим по тази кола. Този бакфайер е невероятен. Но като цяло това не е лоша колица и нещо друго, което искам да тествам, е дали тази кола е 4x4. О, да! Виждаме, четирите гуми се въртят. Това е интересно. Всички други коли, които бяха добавени в този апдейт, с изключение на бронираните, бронирания Insurgent и Nightshark-а, са с задно. Та това е единствената спортна кола с 4x4. Това е интересно. Но сега, нека да започнем с апгрейдите. Та ще апгрейднем арморнята 50 000.
Да ни чум, това са супер много пари, просто тези коли излизат адски скъпи. Сигурен съм, че това ще струва нещо от порядъка на 3 милиона и не знам, може би 200 хиляди, когато сме напълно готови с него. Но нека апгрейднем тези неща. Оу, имаме спирачки, имаме арморня. Окей, тези неща ги апгрейднахме. Но тук виждам броня. Нека разгледаме какви брони има тук. Та имаме някакъв лип, който изглежда окей, това е някакъв малък лип. Удължава предната броня, изглежда найс. Имаме го в Secondary Color, имаме го като карбонов. Тук имаме Sport Splitter. Това не изглежда зле. И естествено тук имаме Tohawk. Тук имаме някакъв вариант. Ако искаме да направим нещо като състезателна кола, може да изберем някой от долните сплитери. Знаете ли какво? Нека изберем този. Secondary Race Color Splitter. Точно така, избираме него. И сега да видим задната броня. Тоест, тук имаме дифузиори. Окей, нека разгледаме всичките дифузиори. Тук имаме опция, която маха самия дифузиор. Не знае защо някой би направил това. Това е доста як детайл. Самия дифузиор е отцветен. Добре, това е найс. Тук имаме някакъв компактен дифузиор. Не знае, тук има някакви флапове. Който не изглежда чак толкова добре. Тук имаме нещо друго. И имаме този Open Focus дифюзър, който изглежда окей. Дейм, това изглежда малко странно. Мисля да изберете тази опция. Secondary Painted Lip Diffuser. Смятам, че това изглежда найс. По този начин. О, вижте тази задница. Вижте тази задница. Това наистина изглежда доста яко. Та, нека ни какви двигатели имаме и доколкото разбрах, може да сменяме самия двигател. Но първо, нека го апгрейднем на макс, преди да го сменим. Да, защото това е GTA логиката, нали? И да видим какво имаме на Engine Block. О, god damn, тук имаме много неща. Виждаме всички жици и работи, да, това определено е хибрид. Та имаме няколко штоинга. Тук имаме хром сток енджин и не знае защо това не увеличава сцеплението. Как хромиран двигателен блок не увеличава сцеплението, нямам идея. Но имаме боедисън двигател, имаме разни работи. Може да сложим V12 двигател тук. Не знае дали това ще промени звука, но ако сложим този V12 двигател и това промени звука, това ще е next level. Та тук имаме тази V12-ка, имаме и V8 двигател, който също не изглежда зле, но смятам да използвам V12-ката. Точно така, нека да изберем Secondary Color-а и да видим какво имаме тук. Каква е следващата ни опция? Имаме Engine Cover-и. Та може да го обърисаме в цвета на колата. Това не изглежда зле, честно казано. Може да го направим Streamline Cover, което не знам кое променя. Просто маха самите вентилации, които са тук от ляво и отдясно на самия. Не, на самия штоинг, ляво и отдясно имаме вентилации. Може да сложим някакъв друг кавър, който не изглежда чак толкова добре. Може да сложим някакъв с допълнителни вентилации. Но мисля, че вече направих избора си. Да, нека сложим ето този боедисения вариант. Е така, жлюп. И да видим каква е следващата ни опция. Имаме ауспуси. Нека видим какви ауспуси имаме над това нещо. Тук имаме някакъв супер странен ауспух. God damn! Това са гигантски тръби. Смисъл, това са уръдия. Които между другото не изглеждат кой знае колко зле. Харесват ми. Имаме титания в ауспух. Течковица с тези грамадните тръби. Това изглежда глупаво просто. Какво подявлите е това? Защо нямаме някой decent избора? Всъщност, това ми харесва. Това определено ми харесва. Този хромиран квадрант екзост изглежда мега найс. И не съм сигурен дали искам да променя фабричния, който изглежда също доста добре за този. Но знаете ли какво? Нека да го направим, тъй като тук имаме лого, разни други работи и изглежда яко. Сега, нека пристъпим към следващата опция. Всъщност, експозиторите ще ги пропуснем, защото не искам колата ми да избухне със силно положение. Та тук имаме решетки. Нека видим какви решетки имаме. Имаме хромирана решетка. Това не изглежда яко. Имаме решетка боедисана в цвета на колата. Също не изглежда яко според мен. Имаме някакви гадни решетки, които не знае кой защо би сложил, но това между другото не изглежда зле. Това тук е яка опция. Имаме решетка, зад която се вижда интеркулера. Мисля да използваме тази опция. Нека сложим ето тази черната решетка, зад която може да видим интеркулера и това изглежда супер яко в момента. Та нека ни какви капаци имаме на тази кола. Имаме ето този штоинг, който като цяло изглежда добре. Добавя някакви допълнителни линии, харесва ми как изглежда. Имаме това нещо, което изглежда странно. Повечето опции на тази кола не знае защо, но изглежда странно. Може би това е малко по-различно, изглежда яко. Това е як дизайн между другото с карбона. Това определено ми харесва.
Имаме това, което не си подхожда на самата кола, имаме някакви допълнителни вентилации, работи, штонговици, 5 лева, но като цяло, това също не изглежда зле. Знаете ли какво мисля, че направих избора си? Нека сложим този contention hood, ето така, със силно положение, рейсковица и да продължим нататък. Та имаме бибитки, да, нека сложим една бибитка, нека сложим бибитка ду, ето така, със силно положение. Това е нещо ново, това е нещо, което не съм виждал на кола до сега. Та имаме огледала. Имаме ето тези lightweight мирари, които всъщност не изглеждат никак зле. Имаме и карбонови огледала. Харесва ми обаче, как пише, Optimum Carbon Mirrors. Ще сложим ето тези двуцветните огледала, е така, штоинг. И другото нещо, което може да ги направим в Secondary Color. Добре, нека сложим, нека ги направим в Secondary Color и да си променим табелата. Ще сложим СКМ за табела, защото това е важно. На черен бекграунд, което не изглежда много зле, между другото. Харесва ми, но ще почакаме малко за това. И сега, нека... О, имаме и опция за покрива. Може да сложим такива Vortex Generator-и, които са яки. Харесва ми как изглеждат. Та нека си купим такива Vortex Generator-и и да видим какви други опции имаме. О, имаме прагове. Та праговете предполагам са пак липове като предната броня. Да, общо ето е едно и също нещо. Ще сложим ето този долния праг. Смятам, че той изглежда яко. Има всичките луга, надписи, штонговици и 5 лева. Слагаме го и него. Ще снижим колата, естествено. Нека сложим това Competition откачване. Да апгрейдам трансмисията и турбото. Та по този начин мисля, че тази кола е напълно апгрейдната, performance-wise. Стане само да променим джантите. Та нека си харесваме, примерно, някакви джанти от спорт категорията. Въпреки, че обричните изглеждат доста яко. И не съм сигурен дали искам да ги променям. Но може да си намерим нещо интересно от тук. Та намерих тези интересни джанти Synthetics. Synthetics. Смятам, че те изглеждат окей на тази кола. Това е някакъв Ten Spock дизайн, който между другото не изглежда никак зле. Но нека се пак да разгледаме останалите избори. Тези също не са никак лоши. Тези определено не са никак лоши. Тези User джанти. И тук имаме S-Racer-ки. Като цяло, тези ми харесват много. Не съм сигурен на кои искам да се спра, въпреки че те изглеждат мега яко, между другото. Това ще бъде труден избор. Знаете ли какво? Нека сложим тези за сега. Естествено, по всяко време може да ги променим. Но, нека си затъмним прозорците, примерно, ето така. О, да. Да. По този начин тази кола изглежда наистина брутално. И нямаме... чекайте малко, Rockstar. Искате да ми кажете, че тази кола няма гигантски пейки, които може да сложим на багажника? Какво за как така? Нямаме гигантски пейки, това е много тъжно. Чаках повече от вас, но сега нека спрем на боята, за да видим как ще изглежда това нещо, примерно в черно. Това изглежда супер злобно, между другото. Това в черно изглежда много злобно. Знаете ли какво? Искам да опитам да направя цялата кола в черно. Нека да опитам да направим това сега. Или примерно в черно и такова военно-зелено. Това изглежда супер яко в момента. Това наистина изглежда супер яко. Имаме ли някакви по-пъстри цветове? Но това военното зелено наистина ми хареса. Имаме кафяло, което не съм сигурен дали изглежда много окей. Имаме това кафяло, наречено Beachwood Brown, което също се съчетава така доста добре с останалите цветове по тази кола. Изглежда малко като бронз. Но мисля, че е с това Midnight Purple, което изглежда синьо. По някаква странна причина изглежда наистина много яко. Но все пак, нека да видим как изглежда изцяло в черно. Не, определено и липсва детайл. Може би сиво, някакво сиво... Не. Харесват ми точно тези два цвята. Ето този Midnight Purple цвят и военното зелено. В момента не знае кой цвят да избера. Това е Olive Green, всъщност не е Military Green. Но според мен ще си подхожда черно с някакъв по-тъмен цвят. Дори е това винено червено. Тази кола изглежда супер яко по този начин. Сега, нека видим какви цветове имаме в интериора. Та започваме с графайт, който не изглежда зле. Имаме черно. Кои цветове променят това? Аха, само горната част и малко от седалките. Бял интериор, между другото, не изглежда никак зле. Това ми харесва. Белия интериор. Защото не мога да се сетя за други цветове, които биха подхождали на такъв
модерен интериор. Затова, знаете ли какво? Нека да спрем на Ice White и... О, комбинацията между тези цветове беше малко странно, затова реших да променя интериора, да го направим изцяло черен, е така. Следствено останаха някакви алуминиеви детайли, но смятам, че колата в момента изглежда просто невероятно. Колкото повече се заглеждам в тази кола, толкова повече черти от други коли намирам. Например, фаровете са почти от Maserati Gran Turismo, но като цяло съм доволен от крайната комбинацията на всички тези цветове. Но сега мисля, че дойде време да излезем навън и да изпробваме тази кола. О, ето я! Дейм, тази кола изглежда брутално. Дейм, вижте колко злобно изглежда това нещо в черно. Хот дейм! Това наистина изглежда брутално. Но сега, когато сме навън, нека отворим всички врати на тази кола и така жлюп и да разгледаме какво имаме тук. Това е нашия 212 двигател, който избрахме, който изглежда доста, доста добре. Ето там, скрит, изглежда невероятно. Следствено направих, естествено набързо направих стенс гличерионето, за да снижим още повече това нещо и виждаме тук има малък штоинг. Гумата не излиза през каника, обаче няма никакъв проблем, защото това е GTA. Просто, нямам думи. Тази кола е може би една от най-добре изглеждащите коли в новия апдейт. Наистина изглежда уникално. Нещо друго, за което се чудех, е дали самия звук на колата е променен. Затова нека се вслушаме. Да, определено звучи малко по-различно. Нека се затворим вратите и да видим как се представя това нещо. Определено се усеща така значително по-бързо. Нека да се намерим някоя права и да го изтестваме както си трябва. Въпреки че съм на мнение, че няма как да се изтества подобна кола, когато си сам, тъй като трябва да я сравним с някоя, която знаем, че е достатъчно бърз, например, да я сравним с Progen T20. Смятам, че тогава наистина сравнение ще е малко по-точно и ще може да определим, но това нещо се усеща доста, доста стабилно и доста бързо като цяло. Но сега, нека направим един бърз лънч, това нещо определено набира. И самите форми на тази кола, това наистина е една от любимите ми коли в новия апдейт. Само ня бъркеш бетони, брат! Просто вижте колко ниско е това нещо. God diggity damn. Изглежда наистина невероятно. Ха, ти да видиш, дори за валят дъжд, мисля, че това е идеалната възможност да изпробваме как дрифти това нещо. Затова, май не трябва да се качваме на магистралата. Но нека дойдем ето тук така. Жлюп! О, това определено има твърде много сцепление. Усещам го. Май няма да успеем да дрифтим, но нека да погледнем и самия интериор отвътре. Та, виждаме, че самите пера са оцветени във втория цвят на самата кола, т.е. това е олив зелено. Това е така интересен детайл. Къде е стръгнал с този камион, брат? Довиждане! Другото нещо, което ми направи така впечатление е третия стоп за това. Какво правиш ти? Мисля, че тук просто трябва да се справим с проблема и така със силно положение. Другото нещо, което супер много ме кефи в тази кола е третия стоп. Вижте колко яко изглежда това. О, не, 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 не! Айде! Отърваваме кони у реката! Гадигнедем, как успя да си подмя в тази луква? Та, нека не обръщам внимание на тази кола и представете ли си какво е станало тук, ако в тази туалет не е имало човек. Определено е имало нещо далеч от хубав ден. Но ето я тук, нашата красавица. Стои и ни очаква. What? Вижте този звяр. Той звяр в дъжда изглежда супер яко. Но, дами и господа, в момента, както виждате, в ръцете си държи розов помпакос. И знаете какво значи това? Това е краят на днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искаме така със силно положение, щонг-тонг, да припукате лайк бутона, докато не посине. Когато посине, тогава може да го оставите. Това значи, че това е тежко, тежко преплеснат. Но, но наистина, надявам се епизод да ви е харесал. Смятам, че това наистина е една от най-яките коли, които Rockstar са добавили в тази игра. Лично аз съм влюбен в тази кола, определено ще я карам супер много в GTA Online. И също така тя е доста добра кола, така че ако имате към 3 милиона долара, купете си я, препоръчвам ви. И с това слагаме край на днешния епизод. И с вас ще си в следващия път за още скамази. Чао, чао!